Михо, здравейте! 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 Радвам се На да ви всички. видя, всички вас, които сега сте на екрана, и като първи опит радвам се да видя и всички останали, които ще се включат малко по-късно или вече са включени в LinkedIn страницата ни, но за сега аз не виждам никого, защото се учим как да правим лайв в LinkedIn, така че надявам се да бъдем добре с опита ни и да се справим успешно, да се чуем и да се видим с всички вас. Защото имаме добър повод. Всъщност идеята ни е днес да направим една дискусия, свързана с човешките отношения в бизнеса, свързана с предизвикателствата, които всеки един от нас среща в работата си, в общуването с другите хора. И по този повод наскоро направихме една анкета, която всъщност е фокуса на днешния ни разговор. Но преди това трябва да се представим. И освен, че ни пише имената и освен, че имаме бранд тук написан, може би някои от вас въобще не ни познават. Затова предлагам един по един да започнем да се представяме. И тъй като съм взел думата, трудно ще я пусна днес. Ще се опитам да започна аз. Здравейте на всички, аз съм Миро и съм част от екипа на Игрикаски. Аз имам икономическо образование и се занимавам с личностно развитие. Имам щастието да познавам тези готини хора, които сега са с мен и са мои приятели и работим заедно. Какво друго да ви кажа, освен, че се радвам, че съм тук и малко по-късно може би ще ви кажа повече подробности, защото сега не знам какво да кажа. Ще се опитам да бъда полезен лека по лека. Дамите, коя ще след? Ами аз тръгнах, тогава продължавам. Супер, Миро, може да ни кажеш едно твое хоби. О, супер! Хобито ми любимото е музика. Обожавам да слушам музика. Консумирам от всякакви форми, жанрове, ритми и тоналности. Но много обичам и да свиря. Свиря на пиано и това е едно от любимите ми хобита. Супер! Тогава, затова сме ти и поверили музикалното оформление, като цялостното оформление на днешния лайв. Супер! Здравейте от мен, аз се казвам Теодора. Да започна и аз с професионалното си развитие. Така, то започна като проект менеджер и понеже всеки един проект е промяна, някакъв вид промяна, така леко и плавно премина към change management, така наречения, който се занимава с промените във всяка една организация или екип, било то свързани с човешките ресурси или пък с въвеждането на нова технология, софтуер или нещо подобно. И понеже ми беше интересно и ми е интересно не само как това се отразява на новите процеси и новите норми, които трябва да се следват в организацията, ами как се отразява на хората, как го възприемат, нужно ли им е изобщо и доколко това им носи позитиви. Затова започнах да се занимавам с това. Имам удоволствието да придружавам няколко различни екипа от големи корпорации или пък от стартъп компании в IT сферата най-вече и да виждам как те успешно минават през тази промяна. Затова се радвам, че се срещнах с тези прекрасни хора също, които също се вълнуват от промяната и че заедно направихме тази анкета и се вълнувам днес да споделим с вас резултатите от тях и да видим, може би, надявам се да получим още повече истории, повече дълбочина, примери, ако не само от нас, то и от вас. Надявам се, че някой тук ще се осмели така да се включи и да сподели. Това от мен. Супер. Приемам щафетата тогава и аз. Моето име е Веси, от Варна съм. По професия съм консултант човешки ресурси към момента, но аз ще премина пък директно към хобито, което лека по лека започна да се превръща и в професия.
В момента си отглеждаме едно голямо семейство на импровизационни занимания, част от които са и от проектите на Игрикаски. От една година водя импровизационни игри, които много помагат на хората точно в посока промяна по един много естествен начин. Да, другото хоби е вокални импровизации, така че там резонирам с Миро. И това, което ни обедини в Игрикаски, беше точно тази посока. Това хората да се променят през приказките, които ние много обичаме, и през игрите по един леко нестандартен, но пък много натурален начин. И в тази посока гледаме, съответно и аз се вълнувам за днешната дискусия и това, което ще представим. Митко, давам стафетата към тебе. Благодаря ви. Добър вечер на всички. Казвам се Димитър и моето професионално поприще е творческо, хуманитарно. Аз съм актьор професионален и имам над 20 и май вече станаха и 4 години опит в сферата както за драматичен, така и за куклен театър. И моите интереси винаги са били в сферата на човешкото, човека и поведението на човека. И това пък е нещо, което ме обедини с Миро и с Веси, а в последствие и с Теди като бизнес насоченост. И това, че все пак бизнесите са изградени от хора. Надяваме се и така да продължи. Ще засегне, предполагам, темата за изкуствен интелект малко по-късно в събитието. Аз свиря на китара и обичам да играя тенис на корт. Не знам, може би така простички да се изразя така за моите хобита. И обожавам събитията на Веси, които тя прави за импровизационен театър и редовно ги посещавам. И въпреки, че съм актьор, ми е голямо предизвикателство и наравно с всички се забавляваме в това приключение на импровизационния театър. Това е от мен. Благодаря. Супер, Мите. Благодаря ти. Дами, благодаря и на вас за представянето. Ще ми се, понеже ни е първи опит, някаква микрообратна връзка да получим от LinkedIn, че някой ни чува или вижда, защото нашия фокус е върху самия софтуер, с който правим стриминга, и някакъв коментар или някой познат на лично съобщение да пусне една усмивка дори ще е достатъчно, за да сме спокойни, че сте на борда и че имаме връзка с вас. Честно казвам, на нас не се искаше да намерим начин, по който всеки един от вас да може да се включи активно в тази дискусия. Не съм сигурен дали LinkedIn позволява в момента вие да видите възможност да влезете с стрим, с камера и микрофон, но това ще го съгласуваме сега в движение. Може да ви пуснем линк към самото студио, онлайн студио, където правиме, и който иска да се включи, защото искаме да си поговорим заедно. Всъщност, основната ни идея днес е да се срещнем с повече хора, с хора, които се вълнуват от темата за човешките отношения, с хора, които имат отношение към мениджмънта на хората, за това да се повишава ефективността на хората, за това да видим какви проблеми има. И днес нека да си поговорим за тези предизвикателства пред нас, без значение кой на какво ниво е в работните отношения. Дали е менеджер, дали е HR, дали е служител, собственик на бизнес, министър-председател. Добре дошъл ти, господин Денков. И така, идеята е да се срещнем с вас. Така че простете ни техническата некомпетентност като за първи път, но ако, дай Боже, има причина и повод да продължим да правим такива събития, ще апдейтим уменията си. Експертизата ни е на друго място. Да, така е. Наистина в общуването на живо сме по-подготвени
и надявам се, че ще имаме повод и това да го докажем. Да, някой от вас, ако вижда обратна връзка от LinkedIn, да каже, иначе продължаваме, защото това беше не толкова важната част като интро. Да. Ами, само аз искам да кажа, че когато поглеждам тук надолу, не е нещо друго, ами е телефонът ми, в който също съм се включила, за да виждам какво става. Това, което аз мога да кажа е, че до момента мога да пусна коментар или реакция, но не е това целта. Все пак искаме реакции от хората, които ни гледат, за това дали и те ни виждат и чуват. Така че ще се радваме някой от вас. 18 човека виждам тук, за които Аз- много се радвам. Забелязах няколко вдигнати палеца, преминаха по екрана, понеже и аз следя телефон. Супер. Окей, супер. Ами Супер. добре, имаме обратна връзка. Сега искам да влезем в същината на днешния разговор. Той е по повод на анкетата, която беше със същото заглавие "Промяната в човешките отношения". Искам само няколко приказки да ви кажа в аванс как стигнахме до тази анкета. Преди няколко месеца ние тримата, аз, Веси и Митко, като част от проекта Игриказки, който създава събития за личностно развитие, срещнахме Теди пак на събитие, което беше в тази посока, и някакси кликнахме си, усетихме бързо, че имаме общи ценности, управление на промяната, грижа за човешкия капитал, някакси излязаха като ключови ценности помежду ни. Това ни провокира след Нова година да направим, преди Нова година, на коледното парти, което организирахме с нашите приятели във Варна, Теди се включи, направихме първи опит заедно да си партнираме. Теди водеше една от игрите, които направихме по време на самото събитие и се справи страхотно. Нейното настроение и заряд ни провокира да продължим нататък. И така зачудихме се с какво можем да бъдем полезни. Решихме, че нашата експертиза е в човешките отношения, в грижата за хората, и решихме тази тема да я позиционираме към сектора на фирмените отношения, на компаниите, на работните отношения. И за това пуснахме такава анкета, в която да изследваме какви предизвикателства има пред управлението на човешките ресурси и пред човешкия капитал в бизнес сектора в България. Зададохме 10 въпроса в тази анкета, с които опитахме да докоснем различни теми, различни аспекти от работата на хората. Сега предстои в следващите минути да разгледаме тези 10 въпроса, като ще ви покажем и коментарите и отговорите към тях. Ще направим коментари, като молим ви, ако имате възможност, не знам дали тази възможност е активна, да се включите с коментари в LinkedIn по повод на тях, и може би ще публикуваме и адрес, в който да се включите и с камера, и с микрофон. Така че вървим в тази посока. Малко за анкетата. Попълниха 70 души и резултатите са на база на техните отговори. Освен тези 10 първоначални въпроса, имаме и няколко въпроса, които са свързани с статистическите данни. Ще ги покажем и тях, за да сте по-наясно какви са резултатите и на каква база лежат. Като всеки един, който иска да получи подробните резултати, нека да се свърже с нас, на драго сърце ще споделим резултатите и дори можем да влезем в някакъв разговор, да ги коментираме или нещо подобно. Мисля, че това е основното като интро, като контекст към анкетата. Някой от вас, ако се сеща нещо да допълни, иначе подавам топката към Теди, която ще ни покаже повече за самата анкета и резултат. Да, благодаря, Миро. Мога да допълня всъщност, че това, което искахме да направим, е да развием темата с промяната, да говорим за промяната, но да не говорим за неща, които ние си мислим, че са актуални в момента или че занимават хората, мениджърите или служителите в компаниите, а да видим кои са всъщност тези теми, които ги вълнуват. И се опитахме да
да дадем въпросите възможно най-отворени, възможно най-много опции и възможност за допълнителни отговори, отворени отговори, за да можем да видим възможно най-много аспекти от това. Тогава споделям анкетата. Миро вече сподели, това е работа в екип. И можем да започнем. Тук ще видите всъщност на първите страници и едно резюме на това, какви хора са се включили и са попълнили анкетата, от кои индустрии са били, като най-много имаме респонденти от информационния сектор, търговия и услуги и много добро разпределение между хората, които са се включили, като имаме около 30% предприемачи, собственици, 30% менеджери и HR и 30% служители, които са се включили. Така че това така можем да твърдим, че имаме така много добро равновесие и можем да видим и разгледаме въпросите от различни гледни точки. Брой служители във фирмата, там сме на двата полюса и преминаваме към първия въпрос. Преминаваме към първия въпрос, който е: в коя област на вашия бизнес изпитвате повече затруднения? Тук трябва да кажа, че първите 4 менеджмент, маркетинг, технологии и иновации бяха зададени от нас предварително и всеки можеше да гласува за тях, а всички останали отговори са свободно дадени отговори. Миро, можеш ли да покажеш графиката, където се вижда много добре визуално? Всъщност, супер. Може да се види добре какви са процентите. Оставям известно време, за да разгледате какво се случва. Може би да ги изчетем и тези, които са с по-дребния шрифт, защото е възможно хора, които гледат на телефона, да не виждат достатъчно добре. Добре, да, точно така. Добре, след иновации, което е четвъртото, или нека започна от началото. Имаме менеджмент като най-често зададена сфера с проблематична сфера, така да се каже, 31,4%, следвана веднага след това от маркетинг с 30%, технологии 24,3% и иновации 17,1%. Продължавам надолу с по-малките проценти: комуникация, човешки ресурси, финанси, администрация, производство, копирайтинг, забавление, предприемачество и образование. Като тук ние разгледахме тези опции и видяхме, че много от тях могат да се отнесат към по-горните зададени от нас категории, но решихме да ги оставим така, както са преценили респондентите да ги позиционират. Така. Някой иска ли да се включи вече? За да започнем. Или, тъй като съм взела думата, мога да започна с това, което на мен ме направи впечатление тук. Менеджмент и маркетинг, двата отговора, които събират най-много гласове за най-често срещани проблеми. И това всъщност е най-често свързано с комуникация, както сме написали и тук, менеджмент особено, а маркетинг е нещо, което нашумява много покрай социалните медии. Може би там усещат менеджерите или служителите, които са попълнили, натискът, който е толкова голям. Технологиите и иновациите изглеждат да са по-малко, по-рядко задавани като срещани проблеми. Това може да се дължи на различни неща, на това хората, които са попълнили анкетата, разбира се, да не срещат трудности или пък да са доста добри експерти там. Но мога да предам думата и на някой друг, който иска да се включи. Теди, аз мога да взема отношение. Мисля си, че наистина факта, че
собственици, менеджери и служители, които искат да споделят опита си с развитието на човешките отношения, най-много се вълнуват от управлението на това, с което разполагат, на компаниите, на персонала, на активите, които имат вътре. И аз с това си обяснявам силния превес към мениджмънта. Респективно, много близки са резултатите и до маркетинга, защото там пък реализацията на пазара на продукта, с който е ангажирана дадена компания, е може би един от най-важните аспекти, за да продължи да съществува дадена компания. Така че аз с това си обяснявам именно превеса в тези две направления и за това, че хората споделят, че там срещат най-много трудности и най-много предизвикателства. Докато вече при технологии, при иновации, там говорим за малко по-специализирани опитности и направления. Така мога да кажа. Въпреки че това, което гледаме долу вече в други комуникации, човешки ресурси, пак бих ги отнесъл аз към мениджмънта като направление. Така че за мен грижата за това с какво разполага една компания, отношението към това как да се управлява е най-предизвикателно, така ще го кажа. Това е моя коментар накратко. Добре. Митко и Веси. Аз се чудех дали менеджмента като 31%, като най-голям дял, въпреки че е близо с маркетинга, дали става въпрос за проблеми с хората под теб в веригата или проблеми с хората над теб в веригата, т.е. къде се губи комуникацията, може би, и тези проблеми къде са точно. Допускам, че в повечето случаи хората може би са имали предвид управлението, как да се разберат с хората надолу по веригата, отколкото да се разберат със своите шефове. Така че ми е интересно дали някой, който е попълнил анкетата, е тук и може да вземе отношение. Какво точно е визирал като основен проблем в мениджмънта? Да. И докато изчакаме това някой да се включи, може би дали ще е с някой, който е над теб или под теб. Не ми харесва да използвам тези термини, но да продължим така. Все пак става въпрос за комуникация. И може би можем да го сведем до това. Но това е моето предположение и наистина, ако някой се включи и каже какво са имали точно предвид, ако имате примери, би било страхотно. Добре. Всъщност, може ли някой... Аз ще предизвикам микродискусия сега, защото в крайна сметка това ни е и заявката. Докато отворям въпроса, може ли някой от вас да каже в собствената си кариера, в опита си, на времето, в което участва в различни компании, институции, в работата си, къде всъщност някой от вас е срещал най-големи предизвикателства и с какво сте се затруднявали в тази посока? Някакъв пример, първото, което ви хрумва, мисля, че ще бъде доста илюстративно, доста показателно, ние как разпознаваме отговорите и как бихме отговорили, ако ние попълваме тази анкета. Аз бих отговорил от моя опит, че най-големите проблеми, които съм срещал, е на ниво организация на взаимоотношенията в самата фирма. Тоест, често съм срещал неуразмерени взаимоотношения между отделните длъжности, които пораждат напрежение в екипа. И за мен това е едно от най-важните, как да кажа, лакмуси, не знам, мога да преценя дали един екип, към който се присъединяваме, е добър, ако видя, че са изгладени границите
между отделните длъжности. В повечето случаи проблемите възникват от неоразмеряване на това, кой докъде му стигат правата и задължения. Мога да се съглася веднага с размеряването и с границите от моя личен опит, тъй като проект менеджер обикновено нямаш директен супер. Обикновено нямаш директна отговорност към хората, които работят в проект екипа. Тоест, ти си отговорен за резултата, но не си отговорен за хората. Говоря за по-голяма част от организациите. Съответно, тогава се получава доста напрежение, особено когато не е добре зададено колко ресурси даден служител може да отделя за този проект и колко за другия проект и колко за ежедневната си работа, ако тя не принадлежи към някой проект. Така че там съм срещала доста предизвикателства, когато нямам пряка отговорност към този служител, но съм отговорна за задачите, които са му възложени и за резултатите от тях. Тоест, това, което ти казваш, Теди, аз го свързвам и с това, което Митко каза. Не са ясно зададени правилата. Да. Не е съвсем добре построена организацията на отговорностите, на ангажиментите и може би оттам вече могат да се появят недоразумения. Абсолютно. И всъщност аз мисля, че би било ценно да кажем и как сме се справили с тези неща, ако сме имали позитивен опит. Накратко бих казала, че е много важно при стартирането на един проект да се определят точни ресурси. Като под ресурси имам предвид колко точно един човек може да даде от времето си и от знанията си за даден проект и колко за друг. Това да бъде и кои са точно задачите. Какви са точно нещата, за които отговаря и за кои не. Разбира се, хора сме и винаги се получават неща, които излизат извън граници, но когато тях ги има, поне знаем кога излизаме извън тях и кога не. И това улеснява комуникацията, ако има нужда от поправка. Супер. Аз също си мисля, че това, което като трудности отбелязахме, именно към сферата на мениджмънта включваме и всъщност чрез по-добър мениджмънт могат да бъдат решавани тези задачи, чрез подобряване на комуникационните отношения, чрез правила, които да бъдат актуализирани между хората. Но така абстрактно поставено, аз не мога да се ангажирам с мнение как да решим тази задача, защото сякаш не е добре прецизно поставена. Само добавям нещо още. Мисля си, че при технологиите и иновациите някакси по-рядко се правят промени, по-рядко се инициират като процеси и съответно там идват по-малкото затруднения, свързани с тях. Да, когато се сменя в една компания технология, когато се актуализира, това е зверски труд, това е много усилия, защото цялата основа, на която работи бизнеса, продукта, на която се изгражда, трябва да се промени. И това наистина е свързано с много усилия, но тези затруднения са по-рядко се правят промени там. Както и с иновациите. Когато усетим, че нещо сме забили, нещо не ни е достатъчно удовлетворително, ефективно, не се справяме добре с това, което правим, имаме нужда от иновация. И това пак се прави по-рядко. Затова пак връщам и към резултатите. По-малко проблеми сякаш се появяват в тези области, но все пак съм щастлив да видя, че хората споделят, че имат затруднения и в тези области, което означава, че всички работим, щом има затруднения, значи сме на фронта. Веси, искаше да се включиш, видях на няколко пъти. Да, аз се замислих, че подкрепям ви напълно за мениджмънта в повечето компании, в които и аз съм работила, пък и в момента тази, в която работя, отново се забелязва
този проблем с мениджмънта, както и с делегирането на определени задачи, това да бъдат ясно изяснени за служителите, границите, в които да се работи и така нататък. Като това, което ми е правило впечатление относно маркетинга е, че когато бизнесът е създаден преди повече години, съответно без бизнес план, без маркетингов план, после е много по-трудно успява той да се интегрира в самия бизнес и оттам следват съответно доста затруднения. Да, факт. Добре, Теди, предлагам да преминем към следващия въпрос. Аз съм сигурен, ако някой би се включил, със сигурност ще върнем и има коментар, естествено, по предните въпроси. Абсолютно. Нека преминем нататък с един доста дълъг въпрос, с доста компоненти всъщност. Ще прекара малко време, за да обясня как е изграден въпроса. То е колко често срещате проблеми по следните теми. И тук хората, които се включиха в анкетата, имаха 7 различни теми, които да оценят от не срещам често до много често. Можеха да кажат и да оценят колко често срещат проблеми в тези теми. Започваме с навлизането на изкуствения интелект и можете да видите в първата графа в дясно. Да, благодаря ти, Миро, за насоката. Всъщност, какво означава тази графа? Като започнем отляво, не срещам. Срещам много рядко, по-малко, рядко, по-често и най-често. Извинявам се, че не ги знам точно в момента, но от най-рядко до най-често са наредени от ляво надясно. Като тук в момента виждаме, че 19 човека са казали, че изобщо не срещат проблеми, 28 са казали, че много рядко срещат, което накланя везните, че навлизането на изкуствения интелект в момента явно не е на дневен ред или поне хората не срещат проблеми толкова често сред тези, които са се включили в анкетата. Това ни показва, че тенденцията все още не е навлязла или навлиза бавно, но ще дойде. Идва, лека по лека. Така изглежда вълната. Аз може би съм пристрастна с моето увлечение към изкуствения интелект, затова предавам думата на вас, ако искате да коментирате. Със сигурност още сме рано. Моето мнение е, че особено в света на по-големия бизнес, изкуственият интелект не мисля, че е чак толкова навлязал. По-скоро сякаш се ползва за реклама, изработка на клипове, на съдържание, на текстове, което не го виждам толкова пряко замесено в изграждането на голям бизнес. И за това мисля, че още е рано. Поне това за момента го виждам като логика при мен поне. Аз се включвам активно тук, защото никой не може да отрече слона в стаята. Изкуственият интелект влиза и променя нещата. Това е нова революция в индустрията, в икономиката, във всеки един сектор на живота ни. И със сигурност ще говорим тепърва още за него. Но от хората, които са се включили в анкетата, се вижда ясно, че това не е на дневен ред. Не е толкова важно, както сме задали въпроса, колко често срещате проблеми по следните теми. Тоест означава, че не много често се отделя внимание към сложни въпроси, към проблеми, свързани с изкуствения интелект. Тук само добавям във връзка с предходния въпрос. Той е един вид технологична промяна, изкуствения интелект. Може в някои бизнеси да влезе на много, много финно ниво, но все пак е технологична промяна. И както видяхме и в предишния въпрос, тези технологични проблеми не са толкова на дневен ред и не са толкова актуални в
основната дейност на хората. Поне аз така го тълкувам. Така че изкуственият интелект, ще си говорим тепърва за него, предлагам да не му отделяме огромно внимание тук и направо може да отидем към другата съществена човешка тема. Съгласна съм. По-скоро ще отделим повече време, евентуално на 9-ти въпрос, където става въпрос за нещата, които отнемат най-много време и където е нужна автоматизация. Той предлага такива опции. Наистина, щом не е важна тема, нека продължим нататък. Различията между поколенията. По същия начин, срещат ли хората, които са попълнили анкетата, проблеми с различията между поколенията на работното място? Започваме отляво надясно. И тук много интересна тенденция. 26 човека са казали, че много рядко срещат, но пък 16, че често и 16 много често срещат, което става малко повече от тези 26. Интересна тенденция е, двата полюса са разделени така, респондентите и отговорите. Интересно е, може би, тук се мислихме да покажем за малко каква е разликата между поколенията или какво означават, какво имаме предвид под поколения. Това, което е Миро. На това с техническите неизправности или технически затруднения изобщо не го виждаме. Ето тук виждаме Baby Boomers, Gen X, Millennials и Gen Z, като за момента най-много от хората, които са в работна среда, са Gen X и милениали, но Gen Z навлиза все повече и повече. Виждаме, че те са родени между 1995 и 2010 година, така че първите от Gen Z или поколение Z всъщност вече са на 28 години и са определено от няколко години в работната среда и влияят на нея. Тоест, на някои места това се забелязва много, на други доста по-малко. Аз, когато правихме анкетата и организирахме въпросите, бях сигурен, че тук на този въпрос по-голямата част от отговорите ще да бъдат точно в огромен проблем между поколенията. И мен лично резултатите ме така отчудват ме. От една страна, дори бих казал, че съм доволен от това, че явно не е чак такова напрежението, каквото съм си мислил, или каквото обикновено тръбят по медии, съм често срещал. И някакси наистина ме изненадват тези резултати. Може би зависи самата фирма с каква разлика в възрастите работи. Тоест, ако са две съседни, примерно милениали с Gen Z работят, може би по-малко се срещат напрежения, докато ако примерно Gen Z работи с бумъри, които са мисля, че през две поколения, тогава със сигурност напреженията, поне аз очаквам да бъдат много по-големи. И пак зависи как фирмите са се съобразили с този фактор. Интересно е този резултат. Само коментар от те, извини ме, само това много силно впечатление ми прави. Тази четворка в средата означава, че аз не виждам тук хората да са безразлични. Това е отговора, не мога да преценя и всъщност тук няма безразлични. Или хората казват, всичко е 6, рядко има търкания, но се разбираме. Или хората казват, вижте какво, голяма мъка е, големи проблеми, хората не се разбират помежду си от различните поколения, говорят на различни езици и всъщност моите наблюдения са тъкмо в тази посока. Добрите комуникатори могат да комуникират без значение от кое поколение е човека с тях, с когото общуват. Тези, които имат трудности в комуникационния процес, ясно се вижда в междупоколенческите отношения. И с това спирам коментара. В тази връзка наскоро чух нещо, че
Абе, нали, знаете, на един камък си пише от доста време, следващото поколение за нищо не става, което ни Да. говори за това, как всяко следващо поколение бива укорявано за някакви техни навици, привички, начин на мислене, действане и така нататък. Но много интересно за мен е това, че всъщност тези начини на поведение, на комуникация, те са сформирани от нещо, от някакъв контекст. От това как това поколение израства, какво вижда. А тук при Gen Z те са първите digital natives или тези, които винаги са имали телефон, компютър наблизо още от малки. Това им дава нещо много по-различно от всички останали поколения преди тях. Дори ние като милениали сме били ученици, когато за първи път сме се докоснали до тези неща, предполагам. Аз поне. Да. Това е интересното и наистина, който може да комуникира успешно или поне се опитва да намери пътят до всеки. И понякога се изисква малко повече време, понякога малко по-малко. Добре, можем да продължим към следващото, което е Набиране на подбор и персонал. Мите, ти започна, ако искаш. Ами, добре, приемам, както виждате в ляво, при мен поне на екрана се пада да. Благодаря, Миро. Резултатите са, меко казано, еднозначни. Всъщност там се оказва 26 човека намират сериозни проблеми при по-скоро да, мисля, че това беше по-скоро да, и 23 човека намират също проблеми, общо 49 човека от анкетираните намират проблеми в тази сфера. И честно казано, от всякъде се говори за приказката, че няма хора вече, не можеш да хванеш човек за работа. Още по-големия проблем е с квалификацията на хората. Все по-често се срещат проблемите и с комуникационните умения. Тоест уменията на тези служители да комуникират помежду си, да се разбират, да са сговорчиви, да са отстъпчиви или най-просто казано да бъдат хора. И това е нещо, което според мен ще се очертава все повече като проблем в бизнеса и не само в бизнеса, но понеже разглеждаме тази сфера, със сигурност работодателите ще им се наложи допълнителни, може би, някакви обучения ли да правят на своя персонал, не знам, за да може да има да могат да се разбират с хората, особено на входа, така да откриват правилно, да усещат кой човек е за техния екип и кой не. Не знам, Да, преди обученията всъщност основният проблем е глада наистина за хората, тъй като преди да ги обучават първо трябва да ги намерят, а пък проблемите са в няколко насоки, разностранни са. От една страна ниската квалификация, от друга страна емиграцията на по-обучените кадри в чужбина, от друга страна глада за хора с конкретни езици в много компании, както навлизат напоследък повечето корпорации в България, които изискват различни езици, така че всички тези фактори определено обуславят едно трудно намиране на кадри за подходящи за конкретните позиции. Тук ще задълбаем повече на следващите два въпроса също, тъй като и те са свързани с това. Решихме да отделим повече време на тази тема, тъй като изглежда да е много наболяла за доста голяма част от хората.
Така че ще отделим време и там, ако искате да преминем към следващия въпрос. Въвеждането на нов колега. Тук също интересно разпределение на отговорите, като 24 човека казват, че по-скоро не срещат проблеми с това, а 22 казват, че често срещат. И така останалите отговори са равномерно разпределени, но това ни показва доста хем полюсни, хем доста добре разпределени данни и отговори. За мен е интересно, когато го свържем с въпрос номер 5, към който ще дойдем по-късно, с онбординг процеса, как това се кореспондира. Така че бих казала на тези, които следят или гледат по-късно на запис това видео, да запомнят тази графика, как е разпределена, защото по-късно ще дойдем и при онбординг процеса, за да го коментираме. Да, Теди, мога да се включа и аз с следващата точка от този дълъг, но прелюбопитен втори въпрос, който да ви напомня, звучеше така. Колко често срещате проблеми по следните теми? Изкуственият интелект, междупоколенческите отношения, набора и подбора на персонал, въвеждането на нов колега и стигаме до заветния Home Office. Тук аз, честно казано, съм изненадан, когато погледнах резултатите си изненадах, защото, честно казано, си мислех, че Home Office е важна, по-трудна, по-деликатна тема в работата и в отношенията между мениджмънта и работниците, служителите. За различните компании съм останал с впечатление, че е важна и деликатна тема, както казах, което предполага, че има възможност да се случват повече недоразумения. Но, както сами виждате от тази графика, дистанционната работа не предизвиква никакви проблеми на хората. 26 човека са казали никакви проблеми, въобще рядко не срещам проблеми, рядко срещат 21, което е мнозинството от отговорилите и така намаляваща прогресия към често срещане и много, много проблеми. Така че абсолютно ясно е, че всички са щастливи от Home Office, всички обичат Raymond, всички обичат Home Office. Това е моят коментар. Да, разбира се, от някой от присъстващите, ако има различна позиция или мнение до момента коментарите, които имаме, може да се включи и в чата или пък да заповяда при нас в панела, за да видим дали евентуално няма някой с по-различна гледна точка. Точно така, защото би ми било много интересно да разбера дали тези, които казват, че нямат проблем, всъщност вече са се върнали и не са в Home Office или са свикнали и всичко върви по мед и масло, както каза Миро. Ще бъде интересно да го разберем. И да минем към следващия въпрос тогава. Мога аз да продължа. Тук Да. също е много интересно, отчетливо. Категорично фаворит при вземането на решения е отговора по-скоро не срещам проблеми, където аз съм имал затруднение как да го тълкувам, честно казано, защото подсказва една категоричност на хората, които вземат решения, свързани с своята работа, че да, има от време на време малки трудности, но като цяло всичко е наред, нямаме драма и категорично висока бройка. Въпреки това има едно леко съмнение. Малко срещам проблеми, малко не мога да преценя. Някакси оставам с усещането, че хората по-скоро са доволни, но критични към резултатите и към начина, по който вземат решения. Така аз тълкувам този отговор. Тоест, те лесно вземат решения, а тези решения дали са правилни, в последствие ще се види. С едно самочувствие се вземат решенията, но какъв е резултата не се знае. Те не изпитват проблем с самото вземане на решение. Добре, комуникацията в екипа и компанията, дали срещат проблеми в тази сфера, смесени отговори,
така, основно така, везните накланят към това, че 25 от отговорилите, 25 човека от отговорилите са в сферата на да, често срещат такива проблеми и както и по-рано споменахме в разговора, това се очертава като единия от ахилесовите пети на екипите, а именно комуникацията. Вие имате ли някакъв коментар? Или можем да преминем напред? Аз съм сигурен, че и надолу във въпросите мисля, че имаше, които засягаха повече тази тема и можем да я отворим по-широко тогава. Да, и аз мисля, че да. Те не моля те, заповядай, не мога пак да те прекъсна. Извиня, няма нищо. Щях да се съглася с Митко да преминем нататък, но мисля, че ти имаш мнение и след това ще кажа нещо по техническата част. Категорично този въпрос, тази част от втори въпрос ми е също любима, защото аз имам много силно активно отношение към комуникацията и към теорията и към практиката на комуникацията и затова тръпнех да видя тук какви са отговорите и от тези отговори оставам с впечатление, че за разлика от вземането на решения, където има категоричност, ясен победител, тук има едно колебание. Не мога да преценя, не съм сигурен дали комуникацията е ефективна. По-скоро срещам проблеми, лидера, 25 отговора. По-скоро не срещам проблеми, 18 пак така на първи подгласник. И обединението е някакси в средата. Тук аз хващам едно вече стабилно, как кажа, колебание. Дали всъщност комуникацията работи добре и дали вътре в екипа, вътре в компанията ние се разбираме помежду си. За мен е голяма тема. Определено. Комуникацията е в центъра на нашата анкета. И интересна за всеки един от нас. Ще продължим с нея. Имахме коментар, че чата не работи. Нали така, Веси? Да, имаме такава обратна връзка, че ако някой пише, не получаваме или не виждаме в момента съобщенията. Но аз виждам един коментар всъщност в LinkedIn, освен този на Миро, който е за проба. Виждам един коментар, който казва, че всичко е точно, така че в някакъв момент чата е работил добре. Ако някой иска да го пробва и сега, ще бъде супер. И ако иска да се включи по някои от въпросите, които обсъждаме. А ние ще продължим нататък със следващите. Ще продължим, само да кажа. Първи лайк ни е, със сигурност сме зелени зайци и със сигурност, ако направим следващи лайфове, ще сме по-опитни. Ще използваме, ще намерим начин, по който да се свържем с вас. Съжалявам, че дискусията за сега остава между нас четирима ни само, но добре сте дошли, ако намерите начин сега да пробиете нашата некомпетентност по този въпрос. Да продължим нататъка. Супер! Нека да продължим. Оценете следното твърдение. Компаниите и кандидатите много трудно успяват да съгласуват интересите си при търсенето и предлагането на работа. Тук решихме да обърнем внимание на големият слон в стаята. То слон, ако не се споменава, мисля, че много често се споменава. Но нека да видим графиката как изглежда. Защото тук също беше с възможности за отговори от това не съм съгласен с твърдението, т.е. не се срещат трудности при съгласуването и съгласен съм, напълно съгласен, определено се срещат трудности при съгласуването. Ние в групата имаме така доста по-компетентен човек, който може да Веси, предполагам, че може да коментираш тази графика или ако искаш. Да. Само секунда.
Става въпрос за търсенето и предлагането на работата. Пак да ви кажа, докато разглеждаме тук, всъщност сме коментирали, че най-голям процент отговор е степен 8. Така че повечето, доста голяма част от хората казват, срещаме доста големи трудности в съгласуването. На следващия въпрос ще видим и какви са точно трудностите. Да, всъщност компонентите, по които се срещат тези трудности, са също в различни посоки и от двете страни, т.е. и от това, което предлагат работодателите, и от това съответно пък, което търсят и изискват работниците, или по-скоро кандидат-работниците, и съответно пък графиката го показва, че по-скоро се срещат трудности, тъй като, както виждаме от самата графика, от 6 нагоре са по-голямата част от гласувалите, степен 6 нагоре. Еднозначно е. Ако искате да продължим към причините, защо не се съгласяват и не намират съгласие. Какво според вас са главните причини за трудностите при съгласуване между работници и работодатели? Като тук също дадохме предварителни опции. Различия в очакванията, неподходяща комуникация, финансови условия, липса на знания и умения, несъвместими култура и ценности и опцията други, като това бяха отворени отговори. И аз тук бях изненадана, да се призная честно. Много изненадана, тъй като първите два отговора, различия в очакванията и неподходяща комуникация, водят много отчетливо, а финансовите условия и липса на знания и умения, които чуваме много често в ежедневието, когато се говори за това, са едва на трето и четвърто място. И аз тук си казах, има надежда. Всъщност има надежда, защото първите две причини за различията са комуникация. Това е нещо, което зависи от нас, нещо, което можем да управляваме. И тук би било интересно да видим всъщност как се стига до тази. Какви са всъщност очакванията, по които има разминавания, като изключим финансовите, тъй като те са споменати по-долу. Това би ми било много интересно, ако има някой в чата да коментира. Къде най-често се различават очакванията между работници и работодатели? Като очакваме някой от нашата аудитория да се включи, аз да споделя, че също отчасти очаквах този отговор и бях изненадан, защото обикновено чувам, когато говорим за това някой, че си търси работа или пък работодател, който търси работници, обикновено чувам, че не се разбрахме. И аз винаги съм си мислил, че заплатата е част от това, за което се разбираме, или пък, че човека не е достатъчно подготвен за това, което се иска от него. Но всъщност установих, като разговарях по-детално с мои приятели, с близки, с колеги, че просто хората не вникват в мотивите и в възможностите, които са свързани с тези мотиви. Тоест, аз искам нещо, кандидатствам за някаква работа, но моите очаквания остават неразбрани. Какво точно и съответно пък и обратно. Компанията има фирмена култура, има конкретен език, на който говори. Идва кандидат за работа и на самото интервю той не може да хване същината на това, което има като очаквания към него. Някакси, сякаш комуникацията наистина остава висяща и това поражда странни мисли, емоции и оттам кофти решения. Така че много се радвам, че това се вижда ясно в нашата анкета, че различията в очакванията са осъзнати от хората, които са я попълнили и това е нещо,
което ще трябва да се работи. Да, категорично. Обикновено, когато се наемат нови служители, има до някаква степен премълчани очаквания от двете страни. И може би точно тази дупка в комуникацията, която Теди спомена, е ключова, тъй като в повечето случаи кандидат-работниците имат някаква представа, съответно не споделят изцяло тяхните очаквания. От друга страна получават съответно една картинка, след време се оказва, че примерно ангажиментите и отговорностите са много повече или пък са в малко по-различна сфера от договорената и това е нещо, което много често се среща, особено в по-големите компании. Но и в малките също. Това е много интересно, така малко по-конкретно да назовем тези различия в очакванията. Благодаря ти, Веси, че стана малко по-конкретна и мисля, че е доста добър мост към следващия въпрос. Пети. В случай, че няма други коментари от вас, но как оценявате процесите на въвеждане в длъжност, онбординг във вашата организация от гледна точка на ефективност? И тук може да видим доста отчетлива преднина на отговорът, който е по-скоро ефективни. 45,7%, почти половината от хората са казали, че ги виждат като по-скоро ефективни, което като сложим и тези, които са абсолютно ефективни, 10% стават над 50% от хората. И тук става много интересен въпроса. Добре, това противоречие ли е с предишните въпроси или предишните отговори? И каква би била причината, ако е наистина? Дали, може би, не достига достатъчно информация до хората, които са отговорни за онбординга, или пък онбординга е добре, обаче само на теория евентуално и за това се получава трудности при въвеждане на нов колега. Това биха били интересни въпроси. Аз бих тълкувал последния начин, че всъщност онбординга го приемам като технологичен процес. Тоест, самата фирма има добри изградени алгоритми за прикрепяне на нови хора към екипа. Докато в предният въпрос проблемите при договарянето, там мисля, че излиза повече човешкият фактор или умението да създадеш доверие в другия. И хората се разминават, според мен, в горния въпрос точно при това, че не могат да изграждат първоначално доверие в другия и след това да защитят това доверие. В повечето случаи навлизаме на територията на манипулацията. Ние тук ще ти кажем, че правиш едни неща, ама се оказва, че правиш други. Или пък има разлики в длъжностната характеристика, парите и така нататък. Докато тук в този въпрос ние виждаме явно тенденция, която показва стабилна увереност в фирмите да прикрепят нови хора технологично към своите процеси. Което е направо си е за уважение и това предполагам ще продължи да нараства този процент, защото хората все повече ще имат нужда бързо да могат да въвеждат нови хора към своя екип. Да, определено онбординга е малко хлъзгава тема. Аз също съм изненадана от отговорите конкретно на този въпрос, тъй като повечето компании имат установени политики по въвеждането на нови служители, но от друга страна пък имаме факта за голямото текучество на кадри, служители, които започват и след месец, два, три напускат, което пък също задава едни други въпроси.
до каква степен онбординга е свързан, особено отваряме една голяма скоба в ерата на хоум офиса, до каква степен онбординга е свързан по-скоро с технологичната част и навлизане и до каква степен той е свързан с интегриране на кадъра а, към културата на компанията и въобще към това да се почувства част от екипа. Те не мисля, Да, че може да... смятам. Да, ако имаш още... Извинявай. Извинявай. Да, мисля, че тези два отговора доста добре всъщност отговарят на графиката и на резултата, защото всъщност онбординга, в моето разбиране, обхваща и техническата, и културната част от една организация, колкото и голяма или малка да е тя. Но това с текучеството, което Веси ти спомена, оправдава добре изграден технически онбординг. Той трябва да се случи бързо, за да продължим с ефективността на нашата работа. Но пък, ако културният онбординг не се случи, културен имам предвид да се запозная с ценностите и очакванията на фирмата, или пък по-скоро да се обменят очакванията от двете страни, то тогава отиваме пак в посока текучество, което заформя един кръг. Но това би обяснило наистина резултатите от двата въпроса, които отиват в различна посока. Всъщност, предходният отразява повече културното въвеждане в една организация, този техническото. Разбира се, това са наши спекулации. Не знаем как са ги чели хората, които са отговорили, но това е нашето тълкуване. Бихме се радвали да научим как попълващите анкетата са тълкували въпроса и как са отговаряли и се надявам да имаме възможност това да го направим в диалог, в разговор, в дискусия. Всъщност това беше и мотива ни днес да организираме тази дискусия. Има какво още да учим, как да стане диалога, така че за сега пътя е този и аз мисля да преминем към следващата стъпка на този път и то е към 6-ти въпрос, който е отново свързан с конкретни предизвикателства, но тук вече говорим за корпоративни събития и развитие на служителите. Някой иска ли да го представи или така и така съм почнал да продължа аз? Давай, Миро, ти си вече там. Давам. Изчитам го дословно въпроса за тези, които не виждат ясно на малките дисплеи. Кои са главните предизвикателства, които срещате при организирането и провеждането на корпоративни събития за развитие на служителите? И тук имаме следната градация на отговорите от най-често срещания към най-малко отговорения. Ангажиране и мотивиране на служителите да участват е лидера. Това е най-голямото предизвикателство, че служителите някакси трудно се мотивират и се ангажират с участие в такива събития. След това имаме проблем с измерването на дълготрайния ефект от събитията. Също огромна тема. Огромна тема как всъщност мерим какво се е случило след като сме направили един тимбилдинг или едно обучение. Друго предизвикателство с значително по-малка тежест от предходните две всъщност са ограниченията на бюджета. Но аз си мисля, че този отговор във всеки един въпрос можем да го намерим. Винаги има проблеми с бюджета по различни направления. Може би абсолютизирам, но да. И след това имаме следващия отговор. Определене на подходящи теми и дейности. Той има 20% от отговорите и малко по-надолу вече са планирането и управлението на времето. Трудно определяме кога да се случват събитията, трудно определяме кога участниците да се включат в тези събития. И тук 14,3% от отговорите казват, всъщност ние не провеждаме такива събития. И имаме един отговор други, който не си спомням нещо в тази посока, беше пак като конкретика, не мога да кажа, но ето как изглежда графиката. 58, само правя уточнение, понеже респондентите можеха да дават повече от един отговор, затова избора на процентите е значително над 100, но
лидера, ангажиране и мотивиране на служителите да участват. Мили приятели, как бихте коментирали тези отговори? Със сигурност тимбилдингите се свързват с ядене, пиене, купони, забавления, посещение на някой хотел, някое интересно място и основно фокуса е в посока разпускане. Ако фирмата реши да направи по-сериозно организиране на това събитие с цел качествено време прекарано заедно, опознаване на служителите, сякаш забелязваме все още тенденция служителите да се дърпат и да не са толкова мотивирани да участват в подобно събитие, да си искат разпускането. До някъде абсолютно е разбираемо, все пак работните процеси в повечето случаи са доста натоварващи, бизнес изискванията са високи за срокове и хората използват тези събития да разпуснат. Със сигурност и измерването от гледна точка на HR-ите и на менеджерските екипи им е важно, за да могат да отчитат тези резултати пред по-главно ниво менеджери и също и тя ги разбирам като един висок процент. За момента сякаш това бих коментирал, така ми се набиват като резултати и като размисли в главата. Аз бих добавила мои, може би до някаква степен и лични наблюдения, тъй като последните 2 години работя в по-големи корпорации, че до голяма степен основната мотивация на служителите в тези компании е заплащането. Съответно, те не са, така да се каже, социално ангажирани към компанията и оттам насетне не предявяват интерес в посока допълнителни занимания, които са свързани с това, с времето, което ще им бъде отнето, тъй като не се чувстват съпричастни към културата на компанията. Така че това бих добавила като така лично наблюдение в тази посока. Да. И аз в същия дух бих продължила от моята гледна точка и от моя опит, тъй като аз ще си позволя да коментирам от двете гледни точки, от човек, който е участвал в такива събития като участник и човек, който е организирал и подготвил такива събития за хората в организацията. И според мен тези 2 първи отговора са много тясно свързани един с друг. Това да ангажираме и мотивираме служителите да участват много често е свързано с това. Аз като отида на този workshop, нека кажем, че е workshop или teambuilding, каква е ползата за мен? Моите крайни срокове и моите задачи остават същите, но се вмъкват и 1-2 дни, в които аз не мога да работя или нямам възможността да работя по ежедневните си задачи, защото се включвам в едно събитие, в което уж ще науча нещо ново, уж ще работим по нещо ново, но всъщност не знам дали резултатите от него ще ми донесат дългосрочни ползи. Дали наистина ще науча нещо стойностно, което ще ми помогне в бъдеще в моята работа. Дали нещата, които ще дефинираме там, наистина ще бъдат направени и има ли изобщо нужда да бъдат там. Това са нещата, които съм чувала от колеги или от участници и затова е много важно според мен хората, които организират подобен тип събития, да се допитат първо до човекът, който го организира, менеджер, управител, предприемач, какви са неговите цели и след това по възможност да попитат и самите служители какви са техните виждания върху сегашните предизвикателства в фирмата, за да може да се направи един добър баланс от очакванията и от ползите на тези събития и пък по време на събитията да се говори за това как бихме могли
дългосрочно да преследваме целите, които дефинираме тук. Какви са нашите следващи стъпки за следващите 4 седмици, 6 седмици, 8 и така нататък. И тези да се проследяват. Другото е комуникация. От какво имаме нужда? Всъщност. И тук отново искам да отбележа, че ограниченията на бюджета са на трето място. Значи тя ги има, те са навсякъде, но преди това има едни други неща, които бихме могли да отстраним и да направим само 30% ограничения, които са тези, които идват от бюджета. Така ще можем. Много ми е лоша математиката, не съм специалист, но 60% повече събития да правим. Евентуално. Прекрасна математика имаш, тези. Супер си. Добре. Можем ли да продължим с следващият въпрос? Разбира се. Той е в същата посока, в която видяхме по-рано, че има индикации за напрежение и за трудности, и това е задържането на служителите. Тук ние запитахме кои стратегии всъщност използват респондентите, за да задържат служителите си. С какво така ги омайват, привличат, ангажират и ги карат да се чувстват по-добре в корпоративната среда, в ангажиментите, които имат. И ако не вземам думата на някой, който иска да ги прочете и да ги сподели, мога да продължа и да кажа. Прекъснете ме, ако някой иска да вземе тази функция. На първо място, всъщност, тук в анкетата, ето как графично изглеждат. На първо място, като стратегия, която използват респондентите, е създаването на приятна работна атмосфера. Това е топ отговора, както се казваше в едно предаване, и много близко до него всъщност е гъвкавост в работното време и място. Няма да си позволя веднага да ги коментирам, но тези са лидерите, двата отговора. След това вече са тимбилдингите и празненствата, с подобен резултат са пакетите, храна, спорт, транспорт, застраховки, така нататък, мултиспорт и така нататък. Програми за личностно и кариерно развитие също е част от арсенала на работодателите и на менеджерите, които са свързани с тези решения. И организирането на обучение и на курсове е почти в края на анкетата, на отговорите на този въпрос, където имаме няколко други отговора. Но ясно е тук къде е фокуса и къде най-малко внимание се обръща от това, което сме питали. И можем да преминем и към коментарите на този въпрос, който всъщност е доста интересен за стратегиите за задържане. Някой иска ли да се включи? Добре. Аз мога да продължа с това, че може би най-важното е самата среда, в която се намират служителите в компанията. Това е ежесекундното състояние, в което те се намират, и ако има нещо дразнещо наоколо, ако има нещо, което не е удобно, естествено, че то създава трайно напрежение. Може да не се осъзнава веднага, но се натрупва, например, като липсва топла вода в банята, шегувам се. Като някакви древни такива неудобства в работната среда, недостатъчно осветление, вибрираща картина на монитора, не знам, що се е към тази битовата част ме влече да си представям примери, но става въпрос, най-лесно се отработва това с работната атмосфера. И там имаме възможност за най-полезни ходове и аз мисля, че това добре е усетено в средата и се експлоатира. Работната атмосфера аз се асоциирам с човешкия фактор, т.е. качествени взаимоотношения с колегите. И си мисля, че това е един от дори според мен е и по-важно от това дали кружките работят и има топла вода.
в кръга на шегата, разбира се. Ако човек се разбира добре със своите колеги, ако няма дрязги, разминавания, прекалено големи разлики в културните им разбирания, мисля, че това би дало голям плюс това човека да остане в тази фирма и да продължи да работи с желание да изпълнява задълженията си. И затова бих сложил човешкия фактор в този отговор. Да, определено. И към колегите бих добавила менеджера и нещо, което прочетох наскоро, че менеджерът всъщност има доста голямо значение за психическото здраве на всеки един от служителите си, дори по-голямо от това на терапевта му и на учителя му, ментора му или който и да било друг. Едва ли от това на семейството, но кой знае, зависи от това колко време прекарваме свързане с работата си, работното място. Така че определено е много важно на какъв менеджер, пряк менеджер ще попаднеш, защото той прави доста голям процент от взаимоотношенията ти, човешките ти взаимоотношения. Съгласен напълно. Ако нямаме други коментари, можем да преминем към Аз имах едно наблюдение, извинявай. Да. Създаване на приятна работна атмосфера и гъвкавост работното време и място са неща, които на мен ми направиха впечатление, че са изключително субективни. Те са единствените две неща, които са хем за всеки могат да бъдат разгледани по различен начин, но в същото време са най-отгоре. Така че дали приятна работна атмосфера, погледната от очите на служителя, е такава или от очите на менеджера, може да бъде нещо различно. Затова пък тимбилдинги, празненства могат да бъдат измерени, пакетите за храна и така нататък също могат да бъдат измерени. И организирането на обучение и курсове е нещо, което е едно от най-малко гласове е получило. Също може да бъде добре измерено и друго, за което се сещаме, че е едно от най-важните неща за новото поколение Z. Те изключително много държат на тези обучения и курсове и развитието си, като не е задължително развитието винаги да е нагоре, но може и да е в странични позиции, но това е изключително важно за тях и това би било нещо като съвет, ако мога да си позволя, но може би като коментар за менеджерите и предприемачите, които работят с хора в тази възрастова група. Да обърнат внимание на обученията. Добре. Мисля, че с това този въпрос за момента по него изчерпахме, освен ако няма други коментари. Мисля, че можем да преминем към следващия въпрос. Да, преминаваме. Той беше един от двата отворени въпроса. Имахме до тук всъщност повечето въпроси имаха конкретно фиксирани отговори и към някои от тях можеше да се пише и друго. Като тези от друго сме ги ориентирали към конкретните отговори. А тук 8 и 10 въпроса са тези, които бяха отворени и имаше страхотни и много интересни отговори по единично, по-отделно. За да можем да ви ги представим, всеки един от отговорите го отнесохме към някоя подтема и за това сега ще ви покажем тези подтеми. А пък ако прецениш и искаш да споделиш някои от конкретните отговори, също би било любопитно, вероятно. Но за сега исках само да обясня това като особеност на този въпрос. Да ги чета или ти ще споделиш? Да, мисля, че е добре така да минем само по подтеми. Нека продължим тогава, тъй като взех думата отново, продължавам. Вътрешна комуникация и организация с 34%, 14% оперативни
задачи, 13% микроменеджмент, 13% административни, 10% маркетинг и всички останали са под 10% с работа с клиенти, човешки ресурси или пък нямам отговор. Иска ли някой да се включи? Вътрешната комуникация отново излиза на преден план и така свети в червено. Определено това се очертава да бъде и тук. Не знам точно как да го коментирам по-ясно от това. Проблемите в комуникацията и организацията са номер 1 навсякъде и докато не се вземат по-сериозни мерки, да се намерят решения най-вече за решаването на този тип проблеми, ще продължава да бъде проблем във всяка една фирма. А какви според теб могат да са тези решения във всяка една фирма? Или имаше ли нещо предвид, когато каза някакво решение предвид? Със сигурност работа с самите служители. Колкото и на фирмите да не им се иска, според мен ще им се наложи да започнат да организират определени обучения, с които да създадат добри нови навици на своите работници, да могат да създадат по-добра работна среда вътре в самата фирма и да подобрят комуникацията помежду си. От една страна разбирам нежеланието на фирмите да го правят, защото за тях този разход е сериозен и сериозно вложение в възможностите на хората, а тези хора във всеки един момент могат да напуснат фирмата и да отидат някъде другаде. Но аз пък съм на мнение, че когато един работник бива оценен, когато усеща, че мениджмънта влага в него, той ще продължи да има желание да работи за тази фирма, отколкото да попадне в фирма, която само изцежда неговите способности и получава едни голи финансови средства. Да, те са важни, но не са всичко. Човек винаги има една подсъзнателна нужда да се развива и за мен тя винаги ще остане като нещо, което се подценява от работодателите. Бизнесът, както знаем, в повечето случаи е доста студен и се заема само с резултатите, било то финансови, успехи и така нататък. И рядко се влага в моторите на този бизнес, а именно неговите работници и хората, които го изграждат. Затова вярвам, че решението е в обучение. Обучение и повишаване на комуникационните умения на работниците. Това, което исках да се включа, просто в прочитането на въпроса осъзнах, че аз почнах да давам отговорите, но не подчертах какъв е точно въпросът. Кои задачи заемат най-много време и енергия. И категорично от това, което до момента гледахме като отговори, общуването, комуникацията, уточняването на ценностите, уточняването на очакванията, договарянето на отношенията, задържането в компанията, всичко това преминава през комуникация и организация. И затова нямам никакво съмнение, че това е абсолютно достоверен отговор. Повече от 1/3 излиза като основен консуматор на енергия и на време, това с комуникацията. И абсолютно, Митре, съм съгласен с тебе, тези също ти го сподели като коментар, че през работа върху комуникационните умения, меките умения, организационните умения, това може да бъде подобрено и променено. Виждаме го и в исторически план, в развитието на мениджмънта. Започва с строги правила и ясни норми, стандарти, и после се преминава към мениджмънт на човешките отношения, защото в крайна сметка човека работи.
Интересно ми е дали с навлизането на изкуствения интелект този проблем от само себе си ще бъде решен. Тъй като изкуственият интелект работи вече с конкретно подготвени интерфейс, протоколи на отношения, на взаимоотношения и дали ще се намали нуждата от работа по вътрешна комуникация и организация, след като вътре ще имаме повече изкуствен, отколкото естествен интелект. Според Добър мен, въпрос. Да. извинявай, Давай. само според мен изкуственият интелект би дал повече резултат върху оперативните резултати, върху тези 14%. Мгм. Там би се взел голямо място и би дал решение, докато комуникацията все още надявам се да остане на територията на човека и там да успеем, казвам, да се справим с тези задачи и да не изтича чак толкова ресурс от страна на менеджерите в тази посока и да има все повече решения там. Да, съгласна съм. Абсолютно исках да подчертая това, че изкуственият интелект би се включил доста добре и би оптимизирал времето и енергията, които в момента отиват при оперативните, може би административните задачи и маркетинга. Също виждам, че там има доста такива инструменти, свързани с изкуствения интелект, които улесняват. Но пък остават вътрешната комуникация и организация, както и микроменеджмента, които са свързани с по-меките умения, които може би ще отнеме време на изкуствения интелект да навлезе там. И аз си мисля, че или това, което знам от собствения си опит с вътрешна комуникация, имейли и митинги, които се въртят в кръг и идват постоянно отново и отново, или пък има няколко митинга за една и съща тема, която може да се реши, може би, само с един или с един имейл. Това са неща, които понякога просто трябва да се Просто го казвам, но не е чак толкова просто, тъй като трябва да се отдели време и да се дефинира. Кой екип с кой друг екип работи най-много? Има ли неща, които те могат да оптимизират, автоматизират? Има ли неща или пътища на комуникация, които би трябвало да бъдат елиминирани или пък удебелени? Така че това е нещо, което може би може да се оптимизира с едно по-основно преглеждане на това как точно върви комуникацията в тази организация. И микроменеджмента, един доста основен фактор за него е доверието, изграждането на доверие. Така че там също сме на територията на меките умения, където едва ли все още изкуственият интелект с Copilot в Outlook и така нататък може да ни помогне. Те могат да ни помогнат, когато си организираме имейлите, календара и така нататък. И аз мисля, така виждаме едно позитивно бъдеще в тази посока и коопериране с изкуствения интелект точно в посока така по-административните, оперативните задачи. Спокойно можем да му ги делегираме, а пък по-човешките нека да се останат за нас хората. Да. Добре, можем да продължим, предполагам. Да, сигурност. Отиваме към 9-ти въпрос. Тук имахме графичен отговор, имахме скала от 1 до 10, където 1 е най-слабо, а 10 е най-силно. И тук въпросът беше такъв. Оценете колко добре вашата организация се адаптира към променящата се бизнес среда. И както преди малко всъщност ви показах графиката, отново имаме едно нормално разпределение на отговорите към вървинната крива, но изтеглена към силния отговор, т.е. преценката, че компанията добре се адаптира и силно се адаптира към променящата се бизнес среда. И да, част от изводите сме ги посочили тук и в файла.
потребност от подобрение все пак се отчита, че е важно компаниите да се адаптират и да имат адаптивност и че все пак тук би било добре да се обърне внимание и на обучение и развитие на хората в компаниите, а разбира се и за стратегическо планиране. Отгоре минах, но ако вие искате нещо да задълбаем, можете да кажете по този въпрос какво още можем да коментираме. Аз за момента не мисля, че нещо по-интересно мога да добавя като коментар. Мисля, че отговорите са така достатъчно красноречиви и явно фирмите се успяват да се справят с променящата се бизнес среда, поне така скромно си го казват, си признавам това, така че не знам някой от вас има ли друг коментар. Не мой, но се спомням, че в предварителния разговор или Веси или Миро бяха казали, че това всъщност показва една доста добра, една отвореност към адаптирането, една добра подготовка и може би може да го кажете вие, но на мен определено ми резонира това тълкование на графиката. Да, Теди, аз подкрепям твоето тълкуване. Не е твърде висока, твърде силна самооценка, че да, ние сме супер адаптивни. Има съмнение, има така здравословна критичност, но все пак има отношение към промяната и към адаптивността, което е абсолютно в синхрон с моето усещане, с моето желание за бизнес среда. Това е, което всички ни обединява, мисля, тук. Това усещане. И е супер, че получаваме и такива резултати. Страхотно. Ами да, и във връзка с този въпрос, естествено идва и 10-ти въпрос, който отново ще напомня, беше отворен и отговорите, които сме получили, пак сме адресирали към конкретни категории, за да бъде по-лесно представянето му. И въпросът е следния. Какви промени смятате за необходими, за да се подобри адаптивността на вашата компания? Тъй като правим микрокоментар, имахме до момента логическата последователност. 8-ми въпрос, къде ви е най-трудно, какви проблеми, всъщност кои области ви гълтат най-много време и енергия. След това беше колко сте готови за промяна и въобще променяте ли се. И тук вече говорим за конкретика. Къде имате нужда да подобрите адаптивността си, в кои области. И продължавам с изчитането на отговорите. На първо място е мениджмънт и комуникация. След това са човешките ресурси и ролите вътре в компанията. На трето място са обученията. След това идват автоматизация и систематизация на процесите и на технологиите. Бюджети за плащане, отново има място бюджета тук. И иновациите също са част от отговорите на респондентите. Малко над 7% всъщност са хората, които не са успели да отговорят, нямат отговор, нямат отношение. И ето как графично е представено това. И в продължение на изчитането на отговорите ще си позволя и първия ми коментар, а то е, че именно менеджмент и комуникации беше топ отговора на първи въпрос, където беше къде изпитвате най-големи трудности. И след като преминахме през много и различни теми и отговори, в края на анкетата, без ние да сме го задали като очакване на отговарящите като пол, като конкретна позиция, че мениджмънтът е един от възможните отговори, на които вие може да дадете, всъщност ясно става, че респондентите си дават сметка, че в мениджмънт и комуникации имат нужда от най-много внимание за повишаване на адаптивността, което означава да се въведат промени и да се търси развитие. Това ми е само коментар на тук. Другото го оставям за вас, да се свържете с нещо по този въпрос.
Мисля, че това завършване или този кръг, който се получава от тези два отговора на първия и десетия е доста красноречив. И какво друго? Човешките ресурси и роли са очевидно на много високо ниво и в тази връзка също една информация, която така ми попадна или която прочетох, беше, че всъщност ресурсите и ролите все повече ще се сменят и все по-често ще се сменят. Те и днес се сменят много често в сравнение с преди 1 или 2 десетилетия, но все по-голяма ще става скоростта на това, което се случва. И затова много често прочитахме в отговорите, че трябват свежи кадри, трябват нови знания, трябват и преразпределение на ролите и ресурсите във фирмата, тъй като естествено някой, който е започнал на една роля, впоследствие да се развие към друга, да се набави нови знания, нови умения и да поиска следващо развитие, дали на, както вече споменах, по-високо стъпало или пък някъде встрани около професията си. Така че това също е много интересно, че вече се вижда, като е на второ място в отговорите тук, че е важно за адаптирането. За да се адаптира една организация, трябва да се адаптира и човешкия ресурс в нея, всъщност. И веднага след него идват обученията. Точно така. Аз ще си позволя само да запозная нашите зрители с част от отговорите, защото, както казах, това беше отворен въпрос. И за това сега прехвърлям от Excel-ската таблица, в която имаме отговорите, тук в студиото. И ето как изглежда един от отговорите. Само че ще променя формата, защото имаме тези. Как да го направим на еписка? Ето така. Имаме управление на промените, ясни и комуникирани цели, адекватна комуникация и послания към отделните групи служители, съпричастност и човещина. Тъй като имам ограничения до символите, тук спира, но все пак ясно послание. Ето и друг отговор. Желание и способност за придобиване на нови умения. И цитат. Това, което ни доведе тук, няма да ни отведе там. Още един такъв отговор. Комуникация на визията за бъдещето на компанията и причините за адаптация. Акцентиране върху положителните страни на адаптирането, както в личностен план, така и професионален. Страхотни отговори има тук, така че това е само част, която можем сега да ви споделим. С радост ще си поговорим още, ако искате. И не знам какво друго да кажем. Това беше последния от 10 основни въпроса. Може би само остана накратко да минем през статистическите въпроси, за да се ориентира нашата публика в момента. Какви са данните на извадката? Ако нямате нещо друго. Аз лично не. Добре. Минавам тогава. Ето демографските данни, съвсем накратичко. Единият въпрос е в кой икономически сектор е вашата компания. Най-голям дял информационния, което включва информационни и комуникационни технологии, образование и култура. Почти със същата големина имаме дяла на търговия и услуги, където се включва и финанси, здравеопазване, туризъм и друг тип услуги и търговски услуги, разбира се. Производството има дял 12,9%, което се включва производство на стоки, строителство, асемблиране на различни продукти. Вече с значително по-малък дял имаме публичния сектор и имаме един горд представител на добивната промишленост, който така се занимава с или храни и материали, суровини, не мога точно да кажа. Колко служители има компанията, в която работите или която притежавате? По-малко от 10 души имат над 37% от
компаниите на респондентите. 30% от тях са обаче в другата крайност, повече от 250 души, големи компании, и по средата с 18,6% и с 11,4% са компаниите, които съответно са между 10 и 50 души и между 50 и 250 души. Каква е вашата позиция? Както и в началото на самата анкета Теди сподели, тук имаме един баланс. Предприемачите или собствениците на компании са 37%, менеджерите и HR-ите са също около 33-4% и служителите са 32%. Имаме един горд директор развитие, развойна дейност. Също възрастта на респондентите ни между 36 и 45 години са почти половината от попълнилите хора анкетата. 21% и малко над 21% са на малко по-ниска възраст, на по-млада възраст, 26-35 години, този диапазон. 25,7% са над 46 години до 55. Имаме няколко отговора от хора над 56 години и имаме няколко човека, които не искат да посочат годините си. Пардон, моя грешката. Всъщност до 25 години са този дял от анкетираните. Няколко човека са до 25 години. Така, от колко време сте част от настоящата компания? Тук най-голям дял има на хората, които са между 5 и 10 години в компаниите. Повече от 10 години са 30%, което абсолютно адресира отговорите към хора с много голям опит в своята компания. Между 1 и 3 години са 18,6% и по-малко от година са значително под 10%. И тук са хората, които са пожелали резултатите от анкетата да ги получат в подреден вид и ние сме им ги изпратили. Някой от вас, ако иска да получи тези отговори, които сега ви представихме, просто пишете ни в социалните мрежи, налично на коментар, където прецените и ние ще се свържем с вас. Да, това е защото сега преминахме през анкетата, през резултатите, но ето сега виждате и демографските данни, които могат много добре да се свържат също към прочита на отговорите. Там може да видите по възрастта, кои са всъщност генерациите, кои са поколенията, които са попълнили най-много, кои пък са хората, които са най-опитни и как се разпределят като цяло. Разбира се, това се отнася много пряко към какви ще бъдат резултатите от анкетата и ако не сте успели сега да го проследите толкова добре, може да го направите, когато я разглеждате. И ако имате въпрос, естествено също ще се радваме да ги изкоментираме, тъй като тук това са обобщени данни и ако някой от вас е попълнил анкетата и казва и сега какво като ги имам тези резултати, това е може би една равносметка, къде се намирам аз, къде се намира моята организация. Искам ли да променя нещо или искам да се поздравя? Ако е така, супер! Много се радваме, ако искате да се поздравите след като сте видели тези резултати. Ако пък искате да промените нещо, ако имате някакви въпроси към нас, ще се радваме да се свържем. Или ако имате различен прочит на това, което ние досега коментирахме. Със сигурност нашата идея беше не толкова ние да говорим тези 2 часа, колкото да ви чуем вас и да се свържем с вас. Аз съм убеден, че никой от нас не губи ентусиазма си и сме убедени, че ще го направим. Ще се свържем по един или по друг начин. Това беше само първи опит в тази посока. И за това ви предлагам, мили мои приятели и колеги, да направим някакъв вид микрообобщение на нашата работа, свързана с анкетата, на резултатите и на нагласите ни като усещане от тук нататък. Тоест, какво след тази анкета и какви бъдещи стъпки можем да очакваме в развитието.
нашето, на компанията, на компаниите, на бизнес сектора. Така си мисля нещо такова да обобщим. Теглейки чертата, за мен човеците си остават и човешкия ресурс си остава най-важният фактор и определено от моя гледна точка това да подобряваме и работните процеси, и комуникационните процеси най-вече, което излезе и от анкетата, си остава и като мисия в посока бъдеще. Абсолютно се присъединявам към твоите думи, Веси. Нашата организация Игрикаски, заедно с съвместната ни работа с Теди, е насочена основно към работа с човешкия материал на една фирма и човешкия капитал, както ние обичаме да казваме, и вярваме, че бъдещето е в ръцете на човека, който работи във фирмата, който управлява фирмата. И нашата сила, нашите силни страни, това, което правим, е свързано с развиването точно на по-добрата комуникация, на по-добрите взаимоотношения в един екип, в една фирма, погледнато така по-мащабно, и смятаме, че можем да бъдем полезни в тази посока. Така че и самата анкета за мен показа, че нуждите са точно в тази посока горе-долу, особено с оглед задаващата се конкуренция от страна на така наречения изкуствен интелект, който на този етап е само в своя language mode, т.е. подпомага само такива лингвистични мрежи. Но вярвам, че в близките години ще може да извършва много, много по-сложни функции и да се създадат проблеми, да изпадне в конкуренция с човека. Затова вярвам, че човека трябва да влезе в крак и да може да се организира по-добре. А ние работим в тази посока. Резултатите ме радват, защото виждам тази готовност за адаптиране и готовност за промяна. Това е, което ме вълнува и смятам, че е от ключово значение за това да продължаваме напред в развитието си и в това бизнеса да продължава да се движи с темповете на всички технологични и други развития. Очаквам с нетърпение развитието на изкуствения интелект и на това какво ще направи пък новото поколение. Това са две теми, които на мен са ми изключително интересни, но покрай тях всичко останало, разбира се, се върти около комуникацията и взаимоотношенията. Това е, което ни свързва, това е, което ни вълнува всички. И аз изключително много се радвам да продължа да работя в тази насока и да помагам заедно с Веси, Миро и Митко на хора, на екипи, които преминават през промяната, каквато и да е тя, посредством методите, които знаем, сме изпитали и приложили. В същата посока се включвам и аз с моето обобщение. Щастлив съм от това, че проведохме тази анкета. Благодаря на всички, които отделиха от времето си, от енергията си и от знанията и опита си и споделиха с нас тези впечатления. В крайна сметка, моето усещане, след като обработихме резултатите и след като сега отново ги разгледахме, е, че има много хора, които се вълнуват от това да добруват, да благоденстват, да се свързват по-добре помежду си, да общуват по-ефективно, да живеят по-красиво. Колкото и в бизнеса да не говорим за някаква естетика, по-прагматично стоят нещата. Аз съм щастлив, че от тези отговори ясно се вижда, че има хора, които се вълнуват от човешките отношения и за това как да ги подобряват. Вярвам, че можем заедно да работим в тази посока с уменията, квалификацията и опита, който имаме. И съм сигурен, че ще бъде много полезно, ако ние продължим да дискутираме по такива теми.
В тази връзка молбата ми към всички от тези от вас, които сте стигнали до тази точка на почти двучасовия лайв и сега ни чувате на запис или на живо, моля ви, дайте ни някаква обратна връзка недвусмислена. Кои от тези теми, които днес докоснахме, биха ви били интересни и бихте искали отново да ги повдигнем, отново да говорим по тях, да направим някаква дисекция, анализ, да погледнем различни примери, проявлението на тези теми и въпроси и може би отново бихме се срещнали и бихме поговорили за тях, защото ако не е станало ясно, поне имаме самочувствието да си даваме мнението и с радост бихме влезли отново в дискусия и в разговор, да си споделим гледните точки, а пък в дискусията се ражда истината, не в спора. Така че вярвам, че ще бъде полезно. Моля ви, помогнете ни, дайте ни теми, които са ви интересни, искате да говорим по тях. Едно предизвикателство и за вас сега, тримата. Може ли всеки един от вас да продължи изречението? Промяната в човешките отношения, многоточие, и продължете го както го разбирате веднага. Хайде да импровизираме. Промяната на човешките взаимоотношения е бъдещето на човек. Промяната в човешките взаимоотношения води до прогрес. Промяната в човешките взаимоотношения е неизбежна и зависи от нас. Промяната в човешките отношения е лесна. И Супер! Искам и аз да кажа само нещо, което да продължа на Миро мисълта с фидбек. Благодаря ти първо за това предизвикателство. Искам да споделя, че Миро винаги така ни предизвиква. Не само в лайв. И второ, фидбека също би ми било интересно какво ви хареса и какво ви хареса по-малко от днешния лайв, тъй като може би дискусията или части от дискусията са ви дошли прекалено дълбоки или прекалено плитки. Къде искахте да чуете повече, къде по-малко, или пък искахте ли да чуете повече решения или повече анализ. Това също би било много полезно за нас, да видим какво е по-интересно за публиката тук. Би било моята молба. И отново благодаря на тези, които са тук след 2 часа. Благодарим ви, хора, и от мен благодарности, че бяхте с нас и вярвам, че следващия път ще бъде по-интересно и по-пълноценно за всички. Ами, това е всичко от нас на ръба на втория час. Благодарим ви, хора. Чао, лека вечер. Лека вечер! Чао, чао!